Едвард, това не е тук в окото. Това е сега. Това е, че са прошнах на пръмба. Но ти шагма не си толкова близко, да сме. Жена бега там, че изтървам, бе. Сега, какво искаш, ме? Изчезвай, мъка. Яма снима, ела сега зад мене снима кафър чиста, бе. Чакай. Ай, че се изпрошнах, бе. Не съм ги държал ничего толкова. Не трябва ми кажеш, кога? Пускам. Това е бързо. Това е бързо. Това Това се изключва като не се отправя, там изключва се отправя. Какво ако знаеш изключва? Те не свети вече. Какво става? Аз не мога цяло нищо с олък. Трябва да се обучавам още. Значи е тук, ако се върни, ако те удари, може да се спука вена. Изобщо не го оцелих. Изобщо не го оцелих. Ама те не са направили стрелица. Не може ли да се забива? Не, те са специални стрели, такива учебни. Ама се забив едно дърво. Опасна работа. Виж как се слага така. Така преш и така държиш тъй. Той има специални ръкавици. Така, така. Концентрира се. И нещо не те лежи. Аз да ви снимам аз малко така. Мъчите се светят. Така има. Като значение. Аз още като знак първия ден, щупих оригиналния. Затапаш. И тук съм направил един матрак, залепа си, аз съм налепен, като правим се разделя. Разбираш ли? Това ще пречи. Може да отскочи стрелето на някъде. И да избием ръката. Да. Не спи го сложим. Само че от... Не е добре, че това разходи. Да може и така. Да тук е това слага. Трябва да се завърта. И трябва да се върти като преку. Тя че има бутонира. Иди, че има бутонира. Абе не деш? Не, не е чак така. Не е така. И само правиш така. Ма, те вече има едни други начини, като държиш така и правиш те, виж. Леко ръката не е изпълната до края, правиш така. Виж. Чай, чай. Предавам чай. Той значи мога съм пълз, но трябва ще бъде така в готовност. Да пробвам ли аз? Да, бе. Дайте другите спредите.